Сега ми говорихте да Сретен Йосич. Знаеш, че аз го задържах. Не знам. Вчера го... Така ли? Аз го арестувах. Сретен Йосич вчера са го освободили. Голема радост. Дигат ни, вкарват ни в киносалон, както винаги, но особено опасен, въоръжен, не знам какви. Що казаха адреса, къде се намира. И, значи, човека е особено опасен, ако му дадеш шанс. Чувството за справедливост в душата ми, вярата в Бога е толкова силно, че нищо не трепва в мен. Те ми казват какъв престъпник е, какво е правил, как е изнудвал, как е отвличал, как е убивал. Той имаше фабрика за поръчкови убийства, той е човек. И те, докато ти казват, чувстваш ли? Какво ме интересува? Край, искам го.